Казвам се Иван Карагьозов и съм майстор пивовар. Завършил съм университета по хранителни технологии с специалност на напитки. Работил съм в една голяма пивоварна на някои други места и от 6-7 години правя живата бира в бирария. Няма никаква тайна в правенето на бира. Технологията за пивопроизводството я пише по учебниците. Вече тънкостта е как точно ще стане. Бирата се прави само от вода, малц, хмел и мая. Само 4 съставки са. Като водата е най-важна, естествено. Тя е основната суровина. В София е много лесно към вода, тъй като водата, която е в мрежата, е много добра пивоварна вода. Върши идеална работа за пивоварни нужди. Единствено се налага да се филтрова и да се прекара през активен въглен. По-интересната съставка, това, което виждаме по чашките, е малца. Малца представлява преработен ечемик. Това е основния малц, светъл малц, т.е. само ечемик, който само е оставен да се накисне, да прорасне и в един определен момент е изсушен и така се получава светлия малц. Вече ако изсушаването става при по-различни условия, при по-ниска влажност, по-висока температура, там има си определени тънкости за правенето на специалните малцове, тогава стават тези специалните малцове, карамел малц, тъмен малц, мюнхенски малц, те са вече много типове, видове, около 40 дена поне трябва да се направи една бира. Първите 12 часа са тук в тази инсталация. Това е варилната инсталация. Тук се смесват малци и водата, разваряват се за 3-4 часа. След това се прехвърлят в този съд да се филтроват. Това, което става в момента, добавя се хмела. Хмела е много важна съставка за бирата. Той, макар и в много малко количество, той основно определя дали бирата ще бъде горчива, нейния аромат, нейната пяна. След това следва охлаждане тук до нас. Охлаждаме до температура за ферментация и добавяме бирената мая. Бирената мая това са микроорганизми и дрожди, които превръщат захарите в алкохол. Това е същинската ферментация. Ферментацията протича за около една седмица. Изферментират захарите до алкохол и въглероден двуокис. След тази около една седмица следва отлежаване, което е поне 20-30 дена. И по време на това отлежаване на ниска температура отделение въглероден двуокис газира естествено бирата. Това отлежаване основно служи за естественото газиране на напитката. За жива бира технологичният процес приключва. Пълним в кегове, държим на студено, предлагаме го на бара за консумация. Кой каквато бира си харесва, такава да пие, но за предпочитане е живата бира, тъй като тя не е преработена така, че да получи стабилност, т.е. не е филтрована, не са добавени консерванти, не е отделена маята и това, което най-много променя бирата за да получи стабилност е пастеризирането, т.е. то е точно като варене на буркани. Живата бира не е подложена на тази термична обработка, е директно свежия продукт.